като чужденец, какво виждаш в България? Това, което ние не виждаме в нашата страна, родна? Когато българин питаш как си, той ти отговаря горе-долу. Но по принцип той има къща, къде живее, може би още една къща и някой парцел земя, още някъде. И това е много хубаво, това е не горе-долу. Това ми е чудо. Аз съм от Казахстан, град Алмати. По образованию съм художник, графический дизайнер. Завърших там в Алмати в института. Аз съм направих печатница. И с тази печатница занимався доста време. 15 години, може би. Беше голяма техника, Хайдельберг, японска. Принтирахме етикет на вино, на водка, визитни карти, такива различни неща. Има ли някои технологии, които няма при другите? Обслуживали апарат президента Назарбаева и наоколо тях там. Това е тираж. Количество, бройки. Това ми надоело много, прекалено, изобщо не исках повече. Исках нещо, търсих нещо, да се вижда, че е единствена в своят род. Уникално. Уникално, да. И намерих такава техника, като гравиране по коже. Много ми харесвало да прави нещо от кожа, собствените си ръце. Както, може би, това е привичка вече, че ако ти харесва нещо и започна от хобби, това е станала професия. По принципу происход малко съм немец. И доста количество време беше в Германии по своята работа. Купувах техника и така нататък. И малко съм преценявал, искам ли да живея тук, там в Германия има предвид, или не искам. И по принцип не ми харесвало там прекалено редовно. Как обаче се появи България при теб на картата? Някои приятели в разговоре, че е хубаво, купили квартира в Бургас, че всяка година карат, по няколко месеца тук. Много им харесвало. Дошли 10 човека с компания. Те също поискали да видят България, да се преценят, искат, не искат. Само ние сме останали тук. Едно е да дойдеш като турист за една седмица, друго е да изберете тази държава като родина. Да, искам да кажа, че ние сме беше тук през март месец. Това е най-лош месец в България, наколкото се преценявам сега. Харесвало, че има море. Много ми харесва хората тук. Купих работилница и исках да занимавам се с кожа. Но отначало не беше много клиенти и на моето живот не става толкова с пари, колкото мога да спечеля от тази работа. Започнах да правя щампи за кожа. И сега занимавам се с това. Това е моята работа. Всъщност, как се появи при тебе тази страст към работата с кожа? Откъде дойде? Когато съм занимавал с печатница, аз съм всеки ден видел голямо количество, големи бройки, 200 хиляди, милион и така нататък. И ми това е малко надоело. Търсих някоя техника, нещо такова, за да се вижда, че е единствен екземпляр, уникално. И намерих тази техника. Тя ми харесвала и стъпка по стъпка аз съм влязах в нея. Особено ми харесвало да правя корици на книги. Много правили старите книги. Някакви 100 годишни, 50 годишни, там при царе още, в който беше. Правили реставрация и правих нова корица за тях в тази техника.
И модерните книги също правих. Има ли интерес към това връщане назад, към естествените материали, естествения начин на живот? Това е защо това е връщане назад? Това е, всичко е напред. Ако ти си майстор, това е в различна дейност, ти си майстор. Няма движение назад, само напред. Как обаче се появиха дроновете и не просто дронове, ами писта за дронове и място, на което те могат да летят? Когато започнал да занимавам се с FPV дронове, това е много бърз дрон. Доста опасен, когато летиш в града, например. Той тежи, например, 700 грама и можеш да нараниш някого, ако ти не си опитен. Ако ти си опитен, в друг разговор изобщо. По друг начин летиш. И затова помислих, че трябва някое място, къде хората могат да тренират своите навици с полети. Всъщност преди 10 години откриваш Варна и България, но как намери село Аврен? Намерих този място 220 дека. Те не са искали да продава половина. Купих цяло. Харесвала ми. Доста голям парцел. Горато е наблизо, дерета има. Крави тук е. Дроните могат да летят много далеко и много бързо. И да има безопасност за другите съседи, които има наблизо. Как реагираха тук хората, когато се появи и започна да правиш нещо толкова екзотично като дрон парк? Ми трудно да кажа реакцията на хора, но по крайна сметка тия хора, които сега познавам, те са много доброжелателни към мен. Няма никакви пречки от тях и помагат, когато трябва. Интересно ли е това, което правиш тук? Те с любопитство гледат какво стане. Защото това не е първият опит, когато някой нещо опита се да прави тук наблизо от Аврен. Те със съмнение гледат сега. Ти как се увлече по дроновете? Преди моят рожден ден аз съм помислил какво искам за себе си, какво искам да себе си подаря. И не мога нищо да намеря. И купих някой ефтин дрон. Разбрах, погледнах видеото, видях, че сега дронове в този време вече по-стабилни такива, летят доста хубаво, така нататък. Купих някой ефтин за $100. Вот с него пробвах и разбрах, че това е много интересно. И купих после един друг и по-нататък вече може би 15 различни модели имах. Всъщност, каква е разликата между нормалните дронове и тези FPV дронове, които управлявате тук? Тези дронове летиш с очила. Не можеш да летиш по друг начин. И виждаш всичко, което вижда дрона. И това ти позволява да летиш поблизо от препятствия, по-бързо. Колко по-бързо се движи от другите? Той е, може би, 100-140 км в час. Нещо такова. Това сега ти си го измайсторил сам, така ли? От детайли, от закупени детайли сглобих сам. Как започна да управляваш ти самия такъв тип дронове, защото знам, че не е лесно? Сначала симулятор, от начала симулятор. Летиш с управлението, което от твоята дрон. Занимаваш се по нея от 10 часа и повече. Отколкото повече, толкова по-добре. И само после излизаш реално на поляна или някъде там.
Добре, как се научи на това? Първо да сглобяваш сам дроновете, после как да направиш и парка? За мен това беше страх да направи. Че мога да направи това. И стъпка по стъпка учих се, питах приятели и така направих. С грешки, разбира се, от начала, после станало по-добре. Имаше ли дронове, които катастрофираха? Да, има много. Счупени крака, счупени камерки, батареи експлодира понякога при силен удар. Имал ли си интересни случки с дроновете? Някои начинаещи клиенти правили ли са, така да кажем, катастрофа? Беше един случай, когато дошъл един нов човек, който само започнал, толкова що започнал да летя с FPV дронови. Той имах някой малък дрон такъв. Аз му дадох своят, да летиш с моят дрон. Той по принцип не разбрах какво трябва да прави, къде да летиш и така нататък. Пратих дрона, къде пратих, да сега не знам. Той снима чела и говорит, пропаднала картинка. И до сега не го намерих.